Рибари на брега на морето рано сутрин. Морето е кротко и те лениво повдигат греблата на лодката. Наблюдават как сушата послушно се приближава. Първият улов е добър. Слънцето вече се вдига и тогава на светлината мъжете виждат косите си. Побелели и бляскави, покрити с дребни сребърни люспи, малки издайнически улики, неопровержими доказателства, които ги превръщат и в победители, и в победени. Оля Стоянова. Аз, когато пиша, не обичам много да пиша за себе си. И други герои са ми по-интересни. Ето тези хора, които са рибарите на брега на морето, пазачите в музея, дори онези 4 скулптури на 4 философи. Историите, реалните са ми интересни. В документалното писане на пътеводители или репортажното писане човек малко трудно успява да се скрие. Не за друго, а защото това, което той носи, така или иначе той е въпрос на гледна точка, той излиза напред. А иначе то никога не е просто пътуване от точка А до точка Б и винаги се опитвам, и това казвам и на студентите, да не описват ставането, понеже учим и пътепис. Не станах, отидох там, хванах рейса, от тук се завива, тръгваш надясно, наляво. А във времето, когато има сателитни карти, GPS, това не е най-важната информация. По-скоро друго е важно, както казва Капущински, онова пътуване навътре, дори когато описваш чужди градове. Виждаме какво носи човека в себе си. А сигурно носи опит, защото всеки от нас това прави. Кои са според теб и личните ти, може би и социални победи, които си заслужават, и кои са тези, след които не остава достатъчно радост? Голяма тема е за победите, като че ли загубите повече ме интересуват, но си спомням с едно интервю съвсем наскоро с Светлана Дичева. Тя ме попита какво за теб успял човек, кога се чувстваш успяла, и аз си отговорих, когато съм в планината с Живко, с децата, когато дишам спокойно и имам усещането за свобода. И после един познат беше слушал интервюто и каза: Боля, те питаха за победи, ти им говориш за планини. Всъщност за мен това е много важно, да се чувстваш добре, да си в кожата си, да си свободен. Така че нямам категоричен отговор, но зная една история, която чух и може би повечето хора от вас я знаят, за един американец, който направил CV с всички загуби, с всички неща, които не е спечелил. Не е спечелил докторска степен, т.е. не е издържал докторантурата изпита, не е издал тази книга, не е написал тази статия, не е получил тази стипендия. И всъщност мисля, че ни липсва ето това хубаво отношение към загубите, които не са края на света. Света просто е пълен и с едното и с другото. И не трябва да абсолютизираме всичко, да бъде на всяка цена. Малко отдръпване, една крачка назад, а пък и планината е добър вариант винаги. Така че усещането да държиш птица, която е 20 грама и да духнеш перушинката, за да видиш степента на охраненост и после да освободиш, е усещането, че нещо си хванал все едно облак, все едно въздух. Така че целите са свобода. Голяма част от тях загиват при миграция, но това са част от историите, които аз събирам и понякога не зная дали трябва да бъдат като репортаж, като пътепис, като стихотворения. То всъщност жанровете нямат и значение. Въпросът е историята, която се разказва. И сега, понеже няколко пъти става въпрос за Лисабон и Португалия, преди седмица се върнах от Холандия, от едно обучение в Нидерландия и се срещнах с момиче, което живее, Катерина от Лисабон, и казах: Уау, ти знаеш историята за квартала Падре Крус? Тя казва: не, нищо няма там. Как не знаеш? И почнах да й разказвам. И тя каза: не, няма такова нещо. И се наложи да й търся източници. Така че понякога тези истории не са видими и може би ние достигаме по различно време до тях. Историите мигрират както и птиците. Да, и хората. Със сигурност, както и хората, да. Всички имаме нужда. Ние живеем в този свят, стъпваме на здрава земя. Имаме нужда от въздух, малко врата към един друг свят. И птиците са този вариант. Ще ми се света да е малко по-бавен, по-спокоен, разбира се, но ние сами си го правим. И в момента като че ли усещам, че няма хора, които да правят едно и също нещо, само него. Не знам, може би светът е наистина голям
и се опитваме и това да направим. И затова играем като мишки, като хамстери, сложени в онова колело. Но понеже няколко години, 4 години се занимавах освен с радиото и с университета, с една платформа за медии и за климат, с наука и медии. И когато казваме на някой автор, напиши статия, той казва, не мога, след 4 месеца, сега имам това. Си мислех, къде изчезнаха тези хора, които правят само едно нещо? Не знам къде са отишли, може би всичките сме такива, заети, за добро или лошо. Може би това е следствие от света, в който живеем и не можем да се спрем да правим само едно нещо. И миналото, особено когато се вторачваме така славното ни минало, всъщност е инструмент. Миналото се прекроява непрекъснато според стратегиите на днешния ден и някак си имам нужда повече да гледаме, да говорим в настоящето, в сегашно време, отколкото в миналото. Чудесно е да го познаваме, но може би трябва да го оставим на историците, а не да се гордеем с него. По-скоро трябва да носим отговорност за делата си и това, което се случва днес. Не зная дали това е поезия. Ти каза, че няма много метафори. Аз не обичам метафорите по принцип. Обичам истинските истории. Това не означава, че стиховете са истински истории, но голяма част от тях тръгват от истински истории. Така че героите са видими, аз ги виждам. Разказвам едни истории, които обикновено са в страни. Примерно, качвам се на връх Мургаш, разказвам за хората, които са метеорологични наблюдатели и разказват как живеят на върха, как правят наука и как носят вода на гръб, защото там няма, примерно, вода. Как нямат електричество, обаче пък оттам минават мрежите, трасетата на цяла северна България. Ето такива истории, които са много важни. Те са част от мен и то само защото са ми интересни, част и от Живко. Така попаднах в Португалия на един доброволчески лагер и това, което ми беше интересно, има едно такова стихотворение. Попаднахме в най-бедния квартал на Португалия, на който изобщо не му личеше, че е беден. Бейро де Падре Крус се казва на името на основателя, който го създава като квартал от жилище за временно настаняване, като социален проект. Но на него не му личеше, улиците бяха хубави, чисти, асфалтирани, хората приветливи. И те ми разказаха, че в продължение на тези 60 години, както съществува този квартал, там идват доброволци от цял свят да почистят, да направят мюрели, графити. Представлява много красиво място, пълно с графити, все едно е галерия на открито, музей на открито, а хората седят и не могат да продължат. И ми хареса тази... Всъщност не ми хареса, то беше парадокс. Там, където някога са започвали великите географски открития, 21 век, едни хора просто не могат да продължат. Това е квартал на хора, които са потомствено безработни, хора, които не могат да намерят работа, децата им не могат да намерят работа и този модел се предава. Говорих много с тези хора, превеждаха ни, защото нямахме общ език, не можеше да стане през английски, пробвахме през испански и така нататък. И те седяха и питаха, защо помагате на тази жена от срещната Мария, тя не е добра. Ето едни такива, истории, които можеха да се превърнат, част от тях се превърнаха в разкази, на стиховете като че ли им трябваше повече време. Всъщност едно пътуване, нощно пътуване от Нови Сад към България. И когато тези, знаете ги, раздрънкани междуградски автобуси спряха на една бензиностанция и осветиха хората на луминесцентните светлини, никой от тези хора не изглеждаше хубав. Бяха опърпани, уморени, смачкани, а обаче бяха нормални хора. И това много ми хареса. Мога да ви прочета. Не обичам много четенето, но в този случай, понеже е истинска история, просто мога да ви прочета това стихотворение. Първи закон за равновесието. По-често трябва да пътуваме с автобуси, нощни рейсове на дълги разстояния, с възможно най-бавните проверки на границите, за да имаме време да се огледаме на светлината на крайпътните заведения. Жени с много багаж и нелеп грим, уплашени и изморени. Деца, които са се научили да не хленчат. Мъже, които не са излизали победители в нито една битка. Хора, които все по-трудно пазят равновесие. Хора, които все още пазят равновесие, защото крепят света. И всъщност тези хора много ми харесват. Защото това са нормалните хора. Понякога ни трябва малко надежда, като че ли. Винаги се повтаря младите поколения какво правили, как не разбирали. Мога да ви кажа, че има страхотни, умни млади деца. И не говоря за собствените си, говоря за студентите, говоря за това, че доброволците, които срещам, младите хора не са се свършили. А това, че света отива към край, към
Платон и Сократ са се оплаквали от същото, че младите не уважават авторитетите, че вече нямат вяра. Виждаме, че продължава. Спомням си, като бях ученичка с приятелката ми, се занимавахме, ходехме на философски четения, семинари и така нататък. И всичко беше от черно по-черно. И веднъж тя беше писала, даже не помня моята тема, тя беше писала за бездната като философско понятие. И аз я чаках да свършат нейната секция и казвам, с какво стана с тази бездна? Тя река, остави се, тази бездна направо ме потопиха в нея. Така че хайде, ако може да стъпим на здрава почва и понякога да гледаме малко. Света наистина е шарен, богат, пъстър, сложен, обаче това му е като че ли най-хубавото.